първите екипи, които се появиха в Скопие, бяха нашите екипи. Това са първите хора, които реагират при ситуации в София. Много често, както вие, така и гражданите не разбират, че е имало нужда от тяхната активна дейност. Това са хора, които дежурят 24 часа денонощно, има екипи. По-малко от час е нужен на екипа да се мобилизира и да замине за Скопие. Там те участват в отводняването на десетки къщи и в издирването на изчезнали хора. Първата ни задача сутринта беше в понеделник да се включим в търсенето на 12-годишно момиче, което е претърпяло инцидент, ударната вълна удара един трактор, в който е бил дядо й, което се обърнал. Трактор е намерен на около 500 метра от мястото. Човека на около 800 някъде метра от мястото. След като намират момиченцето, спасителите започват отводняването на над 60 къщи, залети от водната бомба. Имаше много вода в приземните етажи и в мазетата. Вълната, която е минала през това населено место, е била около 2 метра, това се личи по къщите. Започнахме, включихме всички налични помпи. Хората изключително много ни помагаха, бяха с нас. Имаше хора възрастни, които бяха сами, които нямаха възможност да си изнесат своята покъщина отвътре и не можеха да влезнат въобще вътре в къщата си да работят. Там помогнахме да може да се изкара покъщнината, за да могат хората да влезнат вътре. Сред спасителите е и Ваня Гръблева. Трудно ли е за една жена да се сблъска с подобна трагедия? Най-тежко беше понасянето на мъката на хората в очите им и цялата трагедия, но всички екипи сме изключителни професионалисти, се справихме перфектно с работата. Стараваме се да помогнем на колкото може повече хора, повече къщи до последния момент, когато да се тръгне. Благодарност за самоотвержената работа на екипа е получена от кмета на Скопие Коце Трояновски.